Мащабен ремонт на площада пред община Стара Загора и на пешеходната зона по централния булевард се извършва по оперативна програма Региони в растеж на стойност близо 7 милиона лева без ДДС. Изпълнението на проекта започна през октомври 2017 година. Срокът за площада беше 90 дни, а за централния булевард 270 дни. Ремонтът обаче продължава и създава редица неудобства на хората. Основната забава при площада беше от гледна точка на това, че излезнаха археологически разкопки. Всички знаят, че те продължиха някъде около 6-7 месеца, което доведе до това забавяне на площада. Относно забавянето на главната, хванахме миналата година много лоша зима, тежки метеорологични условия, падна доста сняг, времето задържа. Знаете, че и летните месеци, някъде около месец и половина, валяха доста сериозни дъждове. Правим натиск върху тях да работят възможно най-бързо. В първите дни на януари имаше лошо време. Разбирам ги тогава, че не са работили. Не използваха хубавото време, когато трябваше. Така че ще се търпят в момента санкциите. Единственият обект, който се бави, е центъра по вина на фирмата, на лошата организация, и те ще бъдат санкционирани. Площадата е изградена, остава да се направи хидроизолация на фонтана. Около 30 дни са необходими, за да бъде завършен централният булевард. Но краят на ремонта зависи до голяма степен от метеорологичните условия. Дружеството изпълнител било обезпечено с работници, според инженер Добрев. Техническият ръководител на обекта уверява, че ремонтът ще бъде изпълнен качествено. Държа да отбележа, че гранитните плочи са доста тежки, гранита трудно се обработва, но за сметка на това гарантираме една дългосрочна експлоатация и сериозна трайност на настилката, която полагаме. Илия Тенев добави, че скритата отводнителна система, която е изградена по пешеходната зона, е с много по-голям дебит от добре познатите досега шахти и при добро стопанисване няма да има проблеми при силен дъжд. За поддръжката на гранитната настилка общината ще придобие нови модерни и функционални машини за почистване, миене и полиране. Инвестицията е в размер на 315 000 лева.